Здравейте, приятели на експредактор Дона 99, аз съм Мартин, а това е 16 епизод Майнкрафт оцеляване. И сега ще направя часовник. Така. Имаме доста кълбоство. Както виждате, сега второто нещо, което ще направя. О, не, всъщност да направя още малко стълби. Това ще е отново бърз епизод. Няма този път да има и 10 минути. Няма да има някъде към 5 минути ще е епизода. Това ще е. Може и по-малък да е. Не, мисля, че ще е към 5 минути. Извинявам се, следващия епизод ще е по-дълъг. Така. И мисля, че тези стълби ще ни стигнат. Да, но съм тук. И колко си може по-бързо, ще махна тези неща, но преди това забравих едно нещо. Тук съм, направих си кирката, направих си всичко. И за следващия епизод знам какво ще направя. Дадоха ми идея, която доста добре, доста добра. А и доста лесно се прави, така че добре е с диаманта, ако трябва. Тук наблизо имам крафтинг тейбъл, така че охо, значи няма да имаме проблеми. Но воли бъгна. Мразя да бъгва. А стига де! Това е най-тъпто нещо. Най-тъпото в тази игра е това. Така да бъгва. Така, за да не се спаунват някои неприятни задания. Какво сега да нача? Някои чудовища. Мръсни и гадни чудовища. Се извинявам за този кратък епизод. Аз още ще снимам, да? Още няколко минути. Но доста кратък се получи. Или се получава всъщност. Може би няма и 2 минути за сега. Преди аз започна снимам, сетих какво ще правя и... По-точно измислих си какво ще правя. Следващия епизод също имам доста идеи. Имаме още доста стълби, още доста кълбостон. Крафтинг тейбъл имаме доста наблизко. По-точно наблизо. Така че... Ту с диамантената, ту с желязната кирка. Още е, че вече нямам злато. И ще трябва или да копая, или да убия там уния зомбита, които там. И тук видяхме желязо, което ще го взема. Виж, че и отгоре имаше. Не, няма отгоре. А сега това ще го запълним. Така. Да видим. Слънцето още е тук. Скоро ще се стъми. Не много скоро, но нищо. Мисля, че в Ада съм оставил малко желязо, което е спране. Може би не ви е много интересно, че е само копаено нищо. Извинявам се, но... То цялата работа в Майнкрафт е това, копаенето. Така малко сега ще сложим същото квачи. И има доста още надолу. И това ще е от този епизод. Надявам се да ви хареса и чао-чао.